Замисляли ли сте се за онзи тих, но постоянен глас в главите на всички ни? Един глас, който оформя решенията ни от това какво ще облечем до това къде ще учим, често без дори да го осъзнаваме. Хайде да разберем кой всъщност говори. И така, нека започнем направо с едно голямо, ама наистина голямо житейско решение. Изборът на университет. Защо точно онзи факултет, в онзи град? Какво наистина стоеше зад този избор? Ами, ако сме честни, отговорът често не е изцяло наш, нали? Чули сме, че е добро място. Родителите са съгласни. Приятелите кандидатстват там. Това е, така да се каже, правилният, сигурният избор, просто защото е общо приет. Добре, а сега нещо по-простичко. Една дреха. Защо точно тази покупка? Какво я направи толкова желана? Разбира се, защото е модерно. Защото това се носи този сезон. Гласа на модата, който всъщност е просто друг анонимен глас. Гласът на всички. И да, един последен пример. Онази мечта на почивка, за която всички говорят. Какво ни отведе точно там? Точно така. Потокът от снимки, историите и постове създава онова усещане, че това е мястото, на което трябва да се бъде. Мнението на дигиталната тълпа. Хайде да спрем за момент. Университетът, пуловерът, ваканцията, всички те са повлияни от другите, от модата, от социалните мрежи. И тук идва въпросът, къде е личният глас в целият този шум? Време е да дадем име на тази анонимна сила. Този невидим авторитет, който сякаш диктува нормите. Оказва се, че си има име. Философът Мартин Хайдегер нарича това явление Das Mann. На български най-просто можем да го преведем като другите или просто хората. Знаете, това е гласът на нормата, на онова, което се прави, как се поздравява, как се празнува, какво се гледа. Това е онзи тих глас, който постоянно нашептва. Така правят всички. И тук нещата стават наистина интересни. Защото вижте, животът под диктата на другите е пълната, ама пълната противоположност на автентичния живот. Той е тих отказ от собствената индивидуалност в името на комфорта. Комфорта да бъдеш като всички останали. Нека видим тази разлика съвсем ясно. От едната страна е автентичната личност. Тя чертае собствения си път, водена от вътрешен компас. От другата е живота според другите, едно анонимно движение по утъпкан път заедно с тълпата. Там отговорността е споделена, някак размита. И това е фундаменталният избор, пред който се изправяме всеки ден. Добре де, но защо е толкова примамливо да се поддадем на гласа на другите? Отговорът се крие в едно много човешко желание – да избегнем огромната тежест на личната отговорност. Този цитат, мисля, улавя същността перфектно. Просто е много по-лесно вината да бъде прехвърлена на безличната тълпа, отколкото да се поеме лично. Това е като един психологически щит. Когато другите са повлияли на решението, провалът никога не е изцяло личен. Нали? Всички така направиха. Това дава един такъв фалшив комфорт, но цената, която плащаме, е изключително висока. Нашата собствена автентичност. И така, стигаме до финалния въпрос, който да остане за размисъл. Време е да обърнем погледа навътре. Хайде, нека се замислим за едно единствено решение от днешния ден. Каквото и да е. Какво кафе да се поръча, по кой път да се мине за работа, на кого да се отговори първо по телефона. Нещо съвсем дребно. И ето го и финалния въпрос, който остава да витае във въздуха. Кой наистина стои зад този избор? Личното убеждение или тихият, но все проникващ глас на другите? Отговорът